Антарктида – последният открит континент. Континентът, на който не може да се живее нормално. Континентът е отдалечен, студен и загадъчен. Не е изненадващо, че именно там редовно се откриват находки, които не могат да не изненадват. От чудовището Лох Нес и безглаво чудовище до неприятни създания и субстанции. В това видео ще ви покажа какви странни създания са открити в Антарктида, които са удивили учените. А също така ще споделя с вас за още много други невероятни открития, направени на леденият континент. Чудовището Лох Нес. Учени и любители и изследователи от много години се опитват да разберат дали чудовището Лох Нес наистина съществува или всичко е мит и оптична илюзия. Изглежда, че чудовището съществува, но трябва да го търсим не в Шотландия, а в Антарктида, защото именно там преди няколко години са открити вкаменелости на гигантско морско същество, наподобяващо чудовището Лох Нес. Всъщност останките са открити още през 1989 година на остров Симор, но поради метеорологичните условия и други фактори, учените не са успели да разберат находката веднага. Отнело им години, за да разкопаят и анализират напълно, и само преди няколко години палеонтолозите са стигнали до заключението. Антарктическият двойник на чудовището от Лох Нес е еласмозавър. Това е известният голям плезиозавър с дълга шия. Неговата дължина достига 12 метра и тежи до 15 тона. Това прави антарктическият еласмозавър най-голямото морско чудовище в Антарктида. Но не е само това. Това е поразило учените. Дълго време палеонтолозите изобщо не са знаели дали еласмозаврите наистина съществуват, така че находката е била пробив за нощният свят. Безглаво чудовище. Основната характеристика на чудовището от Лох Нес, както и еласмозавъра, е дългата шия и изразителната глава. Нито едното, нито другото няма поредното страховито създание, което е било намерено в Антарктида преди около 3 години. Учените, които са го заснели край бреговете на леденият континент, са нарекли създанието безглаво чудовище. Но какво е това? Истинско чудовище, зомби или някакъв мутант? Въпреки не толкова приятния образ и плашещо име, безглавото чудовище не е точно чудовище. Всъщност това е морска холотурия. Живее дълбоко под водата. Мембраните, наподобяващи перки, помагат на холотарията да се издигне във водата на около километър нагоре и след това бавно да се спусне. Като цяло има нещо страховито в това същество. Безглавото морско чудовище има полупрозрачно тяло, така че вътрешните й органи се виждат с невъоръжено око. В допълнение, такова същество е в състояние да свети. Като цяло това не е създание, на което човек би искал да се натъкне. Железообразно чудовище. Ако нещата са повече или по-малко ясни с безглавото чудовище, тогава всичко е много по-сложно с това железообразно същество. Преди няколко години учени от Нова Зеландия тръгнали на експедиция до Антарктида, за да сканират морското дъно с помощта на нова технология. Учените са изпълнявали задачите си и дори са ги надхвърляли. Заедно с пробите от морската почва, издигнати на повърхността, те са извадили това железообразно чудовище. Въпреки факта, че експедицията е включвала опитни учени, дори те не са могли да разберат какво точно са успели да намерят. Чудовището, което е живеело на дълбочина от 3,5 км, сериозно ги е озадачило. Изследователите признали, че никога до сега не са виждали нещо подобно. Според една версия, железообразното чудовище може да е опасно морско чудовище, роднина на същото безглаво чудовище. Според друга версия, в ръцете на учените може да е попаднал скотопланец, дълбоководен обитател. Така или иначе, учените все още не са установили какво същество са успели да издигнат на повърхността. Също така не е известно дали все още има нещо подобно на антарктическо дъно или това чудовище е уникално и единствено по рода си. Странни същества. Като цяло, много мистерии се крият в големите дълбочини на Антарктида. Например, миналата година учените изследвали ледника Филнхерн, след като са пробили няколко кладенеца и са пуснали специална камера на дълбочина от около 1 км. Те са се натъкнали на нещо, което не са били виждали досега. Странни същества, наподобяващи гъби, се залепили за камерите на голяма дълбочина. Както се оказало, тези същества никога не са били виждани не само от учените, но и от всички хора по принцип, тъй като намерените същества са видове неизвестни за науката. Съществата удивили учените, тъй като преди това те са вярвали, че на такава дълбочина под плаващи ледници в пълна тъмнина могат да съществуват само малки чистачи и хищници, като риби,
червеи и медузи. Неочакваното откритие се е оказало истинска победа за учените. Те са предположили, че новооткритите антарктически гъби се хранят със специален тип бактериален синтез около тях и за пореден път са се убедили, че морският живот на Антарктида е адаптиран към толкова сурови условия, за които дори не можем да предположим. Анемония. Следващото поред е друго същество, което е намерено на голяма дълбочина. През 2014 година учени изследвали Южния океан с нови роботи, изучавали океанските течения, но неочаквано направили друго откритие. Докато изучавал теченията в ледения шелф на Рос, роботът се е натъкнал на същество, което учените разпознавали като анемония. Изследователите са били изненадани, че анемонията е обърната с главата надолу, но те са били много по-изненадани, че анемонията е открита в дупка на дълбочина от почти 300 метра. Как е успяла да направи дупка на дъното на ледника и да остане там, докато повърхността на ледниците непрекъснато се топи? Изследователите нямат отговор на този въпрос. А вие? Долу в коментарите споделете какво е вашето мнение за тези находки, открити в Антарктида. И останете с мен до края на видеоклипа, защото леденият континент може да се похвали с други тайни и мистерии, извънземни черепи, необичайни айсберги и най-мъртвото място в света. Всичко това ще е по-напред в видеото. Приятно гледане! Странни червеи. Намирането дори на обикновени червеи и човешки останки в Антарктида вече е страховито откритие. А какво можем да кажем за такива черепи? Това откритие се е превърнало в едно от най-интригуващите в Антарктида за последните няколко години. Учените анализирали и установили, че черепите са от 18 век. Това е много интересно, тъй като континентът е бил намерен от откривателите по-късно, след около 100 години. Но много повече учени са се интересували от формата на черепите. Защо са отдължени? На кого биха могли да принадлежат тези останки? Според една от версиите, черепите може да са свързани с местните жители на перуанския остров Паракас. Преди около 100 години учените са открили там подобни удължени черепи. Очевидно, учените са намерили в Антарктида точно местните жители на Паракас, които са можели да плуват там преди векове. Но какво ако това не е така? Какво ако тези черепи не са свързани с местните жители, а с други хора? Или дори не хора? Защото според друга версия, на ледения континент са открити останки от извънземни. Защо пък не? Антарктида умее да поднася изненади. Няколко години преди откриването на странните черепи, научният свят активно обсъждаше друга находка. Тази прилича на някакъв камък или стара издута гумена топка, нали? Всъщност находката дълго време се е смятала за топка. Дълги години учените не са могли да разберат кой футболист е успял да загуби топката си на леденият континент, но наскоро истината е излязла на бял свят. Оказало се, че топката е яйце, снесено преди милиони години от огромно морско вличуго. И то не кое да е, а самият мозазавър. Едно от основните праисторически чудовища, което на времето е ужасявало света. Според учените, мозазавърът е снесъл яйцето преди около 66 милиона години. Възможно е вличугото да е направил това съвсем малко преди падането на астероида, който е унищожил мозазаврите, така и динозаврите. Необичайни айсберги. Антарктида е интересна не само с находки, свързани с живи същества, тук може да се натъкнете и на най-необичайните и странни айсберги в света. Например, през 2018 година учените от НАСА заснели идеално правоъгълен айсберг на леденият континент. Отстрани е изглеждало като сграда, покрита с плат или стойка. Това не се вижда всеки ден. В крайна сметка сме свикнали с факта, че айсбергите са неравни ледени блокове, плаващи в океана, нали така? Според учените, такива правоъгълни айсберги се образуват чрез откъсване от ледници. Идеалната форма на този правоъгълен айсберг предполага това, че той се е отчупил малко преди да бъдат направени снимките. След известно време правоъгълният айсберг ще се претърколи в морето и ще изглежда като типичен леден блок. Най-мъртвото място в света. Мисля, че всички знаете, че именно в Антарктида се намира най-студеното място в света. На Южния полюс температурите могат да достигнат почти минус 90 градуса, но освен това Антарктида може да се похвали и с още нещо. Именно на този континент се намира най-мъртвото място в света. До този извод са стигнали наскоро учените, които открили аномалия в сухата пустиня близо до ледника Шаклтън. Учените изследвали почвата на сухата пустиня, очаквайки да видят стандартен набор от микроорганизми, които не са
се страхуват от екстремни температури и други некомфортни условия на околната среда. Но анализът на пробите е показал нещо странно. В почвата е нямало следа от живот, нито организми, нито дори микроби. Това е първият случай, когато на Земята са открити почви, които не поддържат никакъв микробен живот. И въпреки, че има вероятност в мъртвата зона да има живот и човечеството все още не разполага с необходимата апаратура, за да се увери в това. В момента тази точка на Земята се смята за най-безжизнената, мъртва и една от най-плашещите. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Видеоклипа хареса ли ви? Какво е вашето мнение за този видеоклип? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Предполагам, знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Ако видеоклипът ви е харесал, бих се радвал от сърце и душа за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате уведомления за всеки качен нов видеоклип от мен. А ако видеоклипът наистина много ви е допаднал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи. По този начин помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!